Здравейте хора, аз съм Дан Геймър и в това видео ще ви покажа как да си свалите Майнкрафт напълно безплатно. Няма смисъл да се бавиме, нека да започваме. Първо, пускате си браузър. Google, Mozilla или каквото и да ползвате, няма значение. И пишете T-Launcher, което това значи. И първото, което трябва да ви излезе е това T-Launcher Download от Minecraft Launcher. Натискате го. И малко по-надолу, ето тук, би трябвало да ви излезе това Download T-Launcher. Натискате го. След което избирате операционната система, на която сте вие Windows, Mac или Linux. Аз съм на Windows, затова избирам Windows. И ето тук долу в ляво ви се сваля инсталъра. Отваряте. И ви излиза ето това. След което цъкате. Continue. Тук Accept. Continue. Continue. И тук изчаквате да ви се инсталира. Времето за инсталация зависи от компютърът ви. Така. След което това тук. Е, ако искате да ви излезе ето такава иконка на десктопа за по-бърз достъп. И давате Continue, Complete. И след като сте го натиснали, би трябвало да ви излезе ето това нещо. И да ви се пусне ето този лаунч. От тук може да играете всички версии от 1.16.3 до 1.0. И това всъщност са единствените излязли за сега. Плюс, че можете от тук Version Manager и можете да играете дори Snapshot. Примерно тук. Свалям си ето този Snapshot примерно. Чакате да се свали. В принцип не би трябвало да отнеме много време, това зависи от интернета ви. И както виждате, тук някъде трябва да ми излезе принцип този това нещо. Също, за да ви покажа, че работи, ето в момента ще пусна Optifine 1.16.3. Давате Enter Game, на вас, ако го пускате за първи път, ще ви се свали, след което изчакате малко и ви се пуска играта. И ще ви демонстрирам, че всичко си работи напълно нормално. Ето Minecraft 1.16.3. Ето, single player, може да създавате нов свят, hardcore, creative, survival, трудност, тук имате достъп до всякакви настройки, крейтвате уралда. И изчаквате това тук да ви заради, някой от вас може да отнеме повече време. Това вече зависи от това колко е мощен вашият компютър. Моят е доста мощен и зарежда бързо. Но както виждате, ето всичко си върви. Ето ви ги всички айтеми. Всичко си имате. Достъп до напълно всичко. И това беше от мен хора. Надявам се това видео да ви е харесало. Беше бързо, кратко и ясно. И ако ви е харесало, може да оставите по едно харесване и да се абонирате за канала с камбанка. Там много ще ми помогнете, за да имам мотивация и желание да правя бъдещи видеа като е това. Също може да пишете в коментарите какъв да бъде следващия туториал, на която и да игра да е.
Among Us, Minecraft, Rainbow Six Siege, Fortnite. Пишете в коментарите, какво бихте искали да видите в канала ми. И ще имам някаква представа да правя в бъдеще. И това беше от мен, хора. Чао!